Нови изпити за учениците, завършили 10-ти клас. Националното външно оценяване ще влезе в сила през учебната 2019-2020 година. Това предвижда проектът на Държавния образователен стандарт за оценяване резултатите от обучението на учениците. Два варианта за външното оценяване предлага Просветното министерство. Единият е два задължителни изпита по български език и литература и математика, плюс 4 по желание. Втората опция е 4 задължителни изпита, а само 2 по желание по чужд език и дигитални знания. Учениците ще могат да се здобиват и безплатно с сертификати по чужди езици. Националното препитване ще дава възможност на учащите да кандидатстват в друга гимназия след 10-ти клас. Оценките обаче няма да се вписват в дипломите. Промени се предвиждат и във външното оценяване след 4-ти и 7-ми клас. Задължителните изпити вече ще са само 2 – породен език и математика. Седмокласниците ще имат и един избираем по чужд език. За тях се променя и скалата за оценяване при кандидатстване. Знанията им вече ще се определят с точки – 50 за шестица, 39 за петица, 26 за четворка и 15 за тройка. Срочните оценки ще се формират по нов начин. В момента има точен, ясен регламент за определен брой оценки, които трябва да бъдат налични. С този стандарт, този формализъм отпада. Минималният брой оценки би трябвало да бъде 2, условно казано, но колко ще е максималния, зависи от спецификата на предмета и от типа на преподаването. За най-малките ученици от 2-ри и 3-ти клас оценки няма да има и няма да се повтарят класове. В свидетелството им за завършване ще пише отлично, много добро, добро, задоволително, незадоволително или слабо. И отново в региона. Инвестиция за 100 милиона щатски долара и осигуряване на 300 работни места предлага китайската държавна компания CITIC Group на българското правителство. Проектът за завод на алуминиеви джанти в Русе беше представен днес на среща с министър-председателя Бойко Борисов. Производството ще е съобразено с всички екологични норми на Европейския съюз, увери президентът на компанията Ван Дзюн. Революция в здравеопазването и в Русе. Пациентите в три отделения на държавната болница ще се лекуват след чекиране с пръстов отпечатък. Русенското здравно заведение е едно от 6 експериментални, които въвеждат системата. Служите пръщчето така, без да натискате, като угасни и махате. Сред първите приети в Русенската болница с пръстов отпечатък е Диляна Витанова. За около 3 минути тя се превърна в пациент на отделението по вътрешни болести. Казва, че не се притеснява от факта, че системата изисква пръстов отпечатък. Просто няма за какво да се притеснявам. Иновациите следват живота и си мисля, че бъдещето е там, в новите технологии, така че никакви притеснения нямам. И не знам защо повечето хора така се притесняват от това, от тази нова система на приемане в болниците, но бъдещето ще покаже. Пръстовия идентификатор е въведен в още 2 отделения на Русенската болница – ортопедия и интензивно-терапевтично отделение. Пациентите могат да изберат и традиционния метод с лична карта. Новия метод става единствено задължителен от 1 октомври. След тази дата хората, отказали да се чекират, няма да бъдат лекувани по здравна каса, а ще трябва да си плащат. Линията е, че никоя болница, според мен, няма да остави пациент нелекуван. Поради това, че някой от пациентите е решил, че не иска да. По думите на доктор Стоянов, на този етап отказ от чекиране от пациентите няма. Предстои на следващ етап в базата данни за пациента да се въвежда информация за предишни негови заболявания. Така всеки ще носи историята на заболяванията си в гънките на пръстите си. На този етап няма кой да спре шумните коли и любителите на гонките в Русе. Това стана ясно на среща на отговорните институции в града. Оказа се, че в града ни техника има, но РЗИ и РИОСВ нямат правомощия да мерят нивото на шум на колите. Лабораторията в Русе е на пряко подчинение на Министерството на околната среда и водите. Липсва и синхрон между двете институции и русенската полиция, която пък има правомощия да глобява. Разрешението на проблема би било в промяна на закона, коментира шефът на дирекция Обществен ред и сигурност в общината Спасимир Димитров. Искаме промяна на законодателството, на централното законодателство, с цел даване възможност на общините да финансират поставянето на камери за контрол на скоростта по уличната мрежа на града и общинските пътища,
от които чрез информационните масиви на Министерството на вътрешните работи да се създават електронни фишове, също както до момента създават от колегите от полицията. Събраните глоби могат да влязат в общинските бюджети и да се използват за превенция за условията на безопасно движение. Община Русе е готова да купи сама устройства за мерене на шум и да ги даде на специализираните институции. На срещата присъстваха и представители на клубове, които организират лицензирани дрифтове и гонки. Според тях камерите и патрулите не са пречка за момчетата с гориво в кръвта. Вариант е предоставянето на полигона за подобна дейност срещу заплащане, но това желание към момента е спряно. Защото 90% от тези неща, които така говорим като гонки в града, са реално са провокирани от комплексарщината на хора, както и технически неизрядни автомобили. Автомобилите, които реално участват в гонки, са добре подготвени и те просто не излизат в града. Според тях шумомера е добро решение, но камерите и патрулите не, защото информацията се появява светкавично. По данни на полицията за последната година няма нито една жалба за гонки или шумни автомобили. 9 такива са подадени в общината. По данни на полицията в Русе, в най-добрия случай 2 екипа могат да патрулират в града, но не за дълго. Помощ би оказала общинска полиция, но тази идея е неосъществима от финансова гледна точка. Комисията ще се събере отново през есента. Мини-турнир по лека атлетика забавлява децата от детска градина Незабравка. За малките, които още не са излезли във ваканция, спортното събитие е удоволствие и разнообразие. Спортното събитие е част от проекта «Заедно в света на спорта». 60-те деца изпълняваха стриктно гимнастическите упражнения. Оказа се, че това е традиция за детската градина. При нас е традиция децата много да спортуват. Един от приоритетите ни. И по това как те участват, виждате, че е едно от любимите им занимания. Няколко бяха дисциплините, в които се състезаваха децата. Дълго бягане, лъвски скок, щафетно бягане и хвърляне на топка. Е хубаво и децата да спортуват от най-малка възраст. И го виждате сами, че се забавляват. Най-елементарни лекотически дисциплини, като бягане, като хвърляне на малка топка, като щафетни игри. Просто е за забавление. Мисля, че децата ще се чувстват добре на този спортен празник. Целта на спортния празник е да поддържа спортния тонус на децата и да възпита от тях здравословни физически навици. В края на турнира децата получиха медали. Утре на градски стадион в Русе Дунав ще представи състава, на който ще разчита през първия си сезон в футболния елит след 25 годишна пауза. Футболистите ще изиграят контролна среща с втория отбор на шампиона на България Лудогорец Разград. Матчът е предвиден за 18 часа. България няма да има представител във втория по авторитет клубен турнир по футбол Лига Европа. След отпадането на Славия с нощи във втория предварителен кръг същото сториха Левски и Берое. Сините завършиха равен 1-1 с Марибор пред препълнения стадион Георгия Спарухов. В следващия репортаж вижте отзиви след срещата на Берое срещу ХИК в Хелзинки. Берое, който преодоля първия кръг на елиминациите, също отпадна от турнира. Преди седмица тимът от Стара Загора като домакин завърши 1-1 с ХИК, но с нощи загуби реванша в Хелзинки с 0-1. Танака откри резултата за финландския тим в 25-та минута на двубоя. Ето и някои коментари от щаба на Старозагорския тим. Мисля, че по нищо настъпвахме на отбора на ХИК. I think that we didn't play worse than ХИК. Просто имахме положение повече, отколкото техния отбор. Повече имахме. We had more opportunities for to score goal than. Но не успяхме да вкараме гол. But we didn't achieve to score such a goal. От едно статично положение. ХИК отбеляза гол. Мисля, че играхме добре, представим се достойно. За съжаление, така може би не можахме да отбележим голови, които да така да отстраним ХИК. Мисля, че играхме също така, както първия матч, доста агресивно. Имаме своите положения, но за жалост така, може би голен, както казах. Всички момчета се раздаваха на 100% и това е най-важното според мен. След отпадането на Славия в първия кръг на Лига Европа, Левски и Берое във втория, страната ни остава без представител във втория по сила клубен турнир на Стария континент.
Това бяха най-важните събития в последния работен ден от седмицата. Утре вечер от 19 часа не пропускайте Детектор с Асен Иванов и интервю с Мохт Абуаси. В неделя по същото време следва новият брой на Спортът отблизо с Краси Минев. Подиум, любимото предаване на всяка жена, очаквайте също в неделя от 22 часа. От екипа ни и от мен Анита Соколова, спокойна вечер и приятни почивни дни.